някога какво е Ботев, описан с една дума. Може би то е смелост, може би е отдаденост. Според мен Ботев е на първо място любов. Любов към родината, любов към първото либе. А има ли отношение това към днешното време? Има ли общо онази някогашна любов с днешното време? Нека ви помогна да разберете с моето стихотворение по-ботевски ще те обичам. Българка съм, цяла настръхвам, гайда кога чуя, тъпам, щом забие, сърце ми почва хоро да играе. Българка, ти чуваш ли? Душа ми тъй нашепва и плътта ми даже вярна е на тези думи. Времето наше, макар да е друго, и носия да не съм облякла. Венец от китки росни да не съм си направила. Земята ми знае, че нейно дете съм. Смири се, мило либе, и помни вовеки моите думи пламенни. Както душманите мразя, толкова силно тебе аз любя. Все така, по-ботевски, винаги твоя ще бъда, с обет заключена, с обет освободена. И тъй ще бъдем двама, дордето в просъница чуем, как гарва над грачи и с черен вуал пристъпва смъртта, нашепвайки ни нежно, че време е вече. Либе, ти помни, че вечно аз ще те обичам, но нашата обич въмина с тебе, вовеки ще бъде след тази между мен и родината. Душата ми българска, народното вярна е, до толкова, че ако някой заплаши страната ми, ще захвърля вси думи и завети, за да се боря за нейното добруване. Ако някой ден прибереш се вкъщи и видиш ти, либе, че мене ме няма, че на масата, оставено брашното, мълчешком те чака, че роклите ми в гардероба вече прах са хванали, а от твоите панталони един го няма. Ти знай ли бе, че робството чука на портите български? И знай, дошло е време тези, които България избрала е, да тръгнат да се борят за нея. Ако трябва дори с цената на живота си, оставили самотно своето бащино огнище. И тебе ще чакам, о, либе единствено, съдба до съдба и сърце до сърце, България да брани. Зная, че този, на който аз и съм се врекла, родината обича почти колкото мене и пушка ще си намери. Ако трябва, ще открадне. И дори без кълпак ще тури в сърцето си мисълта за нашата България и живота си, ако Господ рекал е, за нея ще даде. Защото жив е само този, който страната си до болка даже обича. Ако ази, либе, загина и за тебе остане само на къщния прак покана за рая да чакаш, вземи книга с стиховете ботевски и чети, дордето зората на целото падне.